Здравейте и добре дошли в едно ново и различно видео, което този път ще бъде влогче. Именно първият ми влог. Ще се разходя до нас, ще направя едно кръгче и просто ще се говорим за различни теми, всеки влог по една различна тема. Сега просто ще направя едно кръгче до някъде и ще си говорим за някоя различна тема. Извинявам се, ако ще е много кринджево, но това ми е първи влог. И ако не се получи добре, надявам се да се получи добре до някъде, ама не мога да обещая как ще се получи. Не съм професионалист, всичко го правя така. Просто не искам да го правя професионално, не искам да се занимавам професионално, не искам да бъда професионалист, искам просто да се снимам клипчета и правя го с желание и с кеф. Добре, първата тема е как съм започнал с YouTube. Тази тема искам да повдигна. Всичко започна откакто бях на 9 години, 2015 година. Гледах известни контент креатори като Вената, Дидоди, Готика, Водохекс ТВ. Най-много съм гледал Shadowhex и Вената, така да го кажа. И се казах защо и аз да не започна да качвам. Защото изглежда ми такова интересно. Искам и аз започна да се занимавам с нещо. Сега съм на 20 години, в университет съм, първа година. Извинявам се за вятъра. Просто реших аз да започна, защото ми се стори много интересно, много готино и откакто започна не ми омръзва. В смисъл, това го правя с желание и целта ми е да качвам каквото ми харесва, главно качвам на игри, както виждате по съдържанието ми. Minecraft, Brawl Stars, Clash Royale има, различни игри има и го правя с цел забавление, да си правя това, което ми харесва и искам да се издържам от това. Хем да го работя, хем да си правя кефа. Виждате повечето каса за парите, избират най-лесното, именно кое е тренди, фокусират се върху това. Не правят нищо с желание. Всеки го прави с цел пари, докато аз искам да го правя с цел забавление, да ми е кеф на мене и хем да варя едновременно пари от това. Просто искам да ги балансирам. И много канали съм губил от 2015 до сега. Много канали са ми били изтрити, много канали аз съм си ги трил, не са ми харесвали. Имало моменти, където съм се отказвал. На какво ще качвам главно? Главно обмислям да качвам на Minecraft, на Brawl Stars и на PES 2021, където играя кариера с CSK, главно това ми беше поредицата, но тъй като се загубих кариерата с CSK, ще започна с Ботев Пловдив, защото аз харесвам и CSK София, не числото, както го наричат, и Ботев Пловдив. Нямам нищо против другите отбори, като Левски и Лудогорец. Не са ми интересни, не си ги следя просто. Чувал съм какви ли не неща за Лудогорец най-вече, че купували съдии, било нагласено, говорено и така нататък. Ама аз не знам как стоят нещата, няма как и да знам. Така де, главно това беше, Аз се започвам с канала, вдъхновил съм се от Вената и Shadowhex най-вече и реших аз да го пробвам, да започна да снимам видеа, да качвам, като цяло да правя. И ми харесва, не ми омръзва. Има моменти, където съм обмислял да се откажа, то при всеки има. При всеки има пикове и спадове и да, това е нормално. Другото нещо, което не ми харесва аз съм още в началото но да се го кажа, че имам малко гледания, шортовете се гледат най-много. То така направи на алгоритъма. Шортовете винаги се гледат повече от дългите видеа. И шортовете до някъде прецакаха дългите видеа. И защо прецакаха дългите видеа, се питате? Защото всеки вече иска да гледа такива кратки видеа. Задържането на вниманието на зрителя вече е много трудно. Всеки скипва, никой не гледа до край. Колкото интересно да го направиш едно видео, никой няма да иска да го гледа. Просто
Всеки вече иска да гледа шортове, така кратки видеа. Никой не иска да гледа 18-20 минутно видео дълго. Аз съм човек, който обича да гледа хем кратки видеа и хем дълги видеа. И двете ми харесват. Аз гледам 40 минутни видеа, 50, някой път видеа, които са 1 час. И да, разбирам ги повечето, няма нищо лошо в това да гледате кратки видеа. Те, нали, всеки каквото си харесва. Не, ми харесват и двата типа видеа. Long form контента и short form контента. Така да, може да съм повдигнал няколко теми в този влог, но нищо, че казах една тема. Но май съм повдигнал две, трябва няма значение.